Твой ден продължава. COVID-19 атакува с нови варианти, наречени, забележете, флирт. Който идва с диария и гадене, обаче, въпреки заобикалянето на имунитета, не е опасен. Поне такава информацията, която към момента излиза. Доктор Аспаро Хилиев, който е ръководител на лаборатория в Берн, сега ще ни каже дали тази информация ни успокоява, дали е така наистина, ще я потвърди или пък не. И разбира се, ще отправим призиви към всички вас да имаме едно на ум. Здравейте! Добро утро! Доктор Илиев, кажете ми, първо ми се иска оттам да започнем. Доколко е опасен и доколко не застрашаващ ли е този вариант на COVID-19 с това наименование флирт, нашето здраве на практика, като казвам, живото застрашаващо имам предвид. Самият акроним флирт е малка закачка. Това са едни конкретни мутации, които се наблюдават в този вариант и носят всъщност съответните аминокиселини, наподобяват думата флирт и оттам нататък това е една от... Затова има това странно име. Като цяло протичането му е идентично, сходно с протичането на предишните варианти. Отново да отбележа, че COVID, макар и вече много далеч от това, което беше първоначалният вариант в началото на 2020 година, който беше с по-висока смъртност, продължава да бъде много сериозно заболяване, с по-висока смъртност от грипа и с много дълготрайни ефекти. Тоест, дори сегашният вариант да е същия като предишните, които вече се изкурират около като клинично протичане последната година, не мога да кажа, че е лек вариант, но в никакъв случай не е и по-тежък. Това, което е особено, е, че тези мутации могат да го направят, както всички мутации, целта им е да заобиколят имунитета, т.е. малко да заобиколят устойчивостта от преболедуване или ваксина. И това е, което всъщност очакваме. Това ще е един нормален феномен, който наблюдаваме и при грипа. Мутации всяка година, които ще изискват всяка година да донагаждаме ваксините. Сега, говорим, че този вариант всъщност се разпространява усилено в Съединените американски щати. Ако разсъждаваме в посока на тайминга, на времето, на интервала, с който този вариант би могъл да достигне тук в Европа и в България, респективно, какъв е този тайминг? Като цяло, след възникването в щатите или в даден регион от света, въпрос на около 4 до 6 седмици е вече да го имаме и в другите райони. Всъщност, разкриването, че става дума за този вариант, става само чрез генетичен анализ, който показва, че единия започва да доминира над останалите, но като цяло имаме една сравнително стабилна крива на заболяването. Това, което все още нямаме при този вирус, което наблюдаваме при другите коронавируси, които познаваме в историята, е тази изразена сезонност, т.е. главно есен-зима, висока заболеваемост. Все още в момента виждаме, че и в по-топлия период, пролет и лято, все още имаме случаи, ще имаме случаи, което е до известна степен една въпросителна какво кара вируса да е по-устойчив в това време, но смятам, че и тази сезонност ще бъде установена в рамките на още една-две години. Сега, прочетох, че този вариант идва с диария и гадене. Факт ли е това или е по-скоро подвеждаща информация, до която ние сме стигнали да уточним? Да, хубав въпрос. Диарията и гаденето са симптоми, които наблюдаваме вече след появата на омикрон, малко повече, по-често. Не мога да кажа, че е водещ симптом. Има го, но като цяло клиничната картина, поне от това, което получаваме от щатите, няма някаква съществено изместване в тази посока. Може да започне по този начин, особено при вакцинирани хора, повече с диария, но като цяло това е характерно и за предишните варианти. Ваксината. Сега тези ваксини, които имаме налични, препоръчвате ли да се използват за възрастните хора, говоря в момента, за рисковите групи, които си остават възрастните хора? Рисковите групи си остават възрастните хора, както и хората с автоимунни заболявания, хората с хронични заболявания, неконтролиран диабет, болести на дихателната система, хронични. Това са често възрастни хора също. Разбира се, в цял свят, не само в България, наблюдаваме едно намаляване на вакцинационното поставяне на бустери.
Добър момент за поставянето им е октомври-ноември в предзимния сезон. А в момента, ако някой от нашите слушатели, зрители не е вакциниран в тази рискова група и не се е вакцинирал в последната една година, година и половина, бих посъветвал да се вакцинира. Това е необходимо както грипната ваксина и намалява значително риска, бих посъветвал. Ако сте се вакцинирали септември-октомври с бустер, за сега сте сравнително добре покрити спрямо на личните ваксини. Добре, на финала, доктор Илиев, не случайно всъщност стигнах до темата с ваксините, за да може от ваксините за COVID-19 да погледнем към една друга информация, която сякаш фокусира вниманието ни. Две обещаващи разработки на ваксина срещу СПИН ще бъдат пуснати за клинични изпитания. За какво става въпрос и можем ли наистина да говорим за пробив 45 години от началото на епидемията от СПИН? Искам да спомена, че създаването на ваксина за СПИН е активна дейност от както вируса се е появил. Вече имахме, може би, около 10 клинични проучвания в последните 15-20 години на доста обещаващи ваксини. Проблемът там е малко по-различен. Ваксините функционират, но вируса, който ние имаме, ако ние имаме СПИН, вирус на СПИН, този вирус много бързо мутира. Тоест, докато нашата имунна система създаде съответен имунен отговор, вируса вече се в нашето тяло, вече търпи промени, т.е. не може да бъде добре атакуван. И в този смисъл всички ваксини, макар и създавайки добър имунен отговор, проблема беше, че вируса много бързо избягваше тези ваксини. Нека да видим новите ваксини. Предпазлив сте, общо взето. Тук вече въпрос е избор на подходящи антигени, доколко ще са ефективни. Да, предпазлив сте в това, което ни казвате в момента, много. За да изчакаме да видим клиничните изпитания, какво ще покажат. Благодаря ви, доктор Илиев, за това, че отделихте от времето си, че се включихте в нашия ефир. Поздрави от България. Доктор Аспарух Илиев, ръководител на лаборатория в Берн, наживо в ефира на Твоя ден, уважаеми зрители. Надявам се и с този разговор да сме ви дали полезна информация. Сега отиваме, пак рязко сменяме